25 години от 4 февруари 1997. Затворена ли е фабриката за илюзии, говори журналистът Иван Ибришимов. Добър вечер и добре дошли. Благодаря. Това са думи на президента Стоянов. Добър вечер на зрителите, да. Фабриката за илюзии явно не е затворена, въпреки че тази крилата фраза ще остане още много дълги години. Защото това нещо, което се случи тогава, 97-ма година, наистина трябва да се помни и да не се повтаря. Това е много важно. Какво се предотврати тогава? Гражданска война. Това е точното наименование на възможността, която се отвори тогава, защото, о Боже, винаги в такъв случай се сещам за крилатата мисъл на Оруел за настоящето, миналото и бъдещето. Който контролира миналото, контролира и бъдещето. Тогава се създаде една митология, която обаче не е национална, тя беше партийна митология. От страна на БСП ли? От страна на БСП. Известно, че партии, които имат нужда от митология, не ги чакат добро бъдеще. И виждаме сега какво се случва с БСП. Накратко. Положението в страната, да не говоря сами ли за... Сами се отказаха от властта БСП не, тогава? Не. Това е мита. Това е мита и героизирането на двама души. На Николай Добрев и на Георги Първанов, които, нали, мита гласи, че те са извършили подвиг и са спасили България. Не е верно. Те бяха принудени. На къса на съд ли беше решено? Моля? На къса на съд, на Конституционния съвет. Да, на съвета, беше на съвета. Решено. Но те... Малко по-назад трябва да се върнем. Проблема беше следния и интригата е в това. Митологията гласи, че те, когато дойдоха по обед в сградата на президентската администрация, са пристигнали с две папки. В едната папка е имало правителство, в другата е имало отказ да правят правителство. Папка. Празна или не, те и за отказ говореха. И аз още тогава попитах как изглежда един такъв отказ в папка. Много ми е интересно какво би било написано вътре. Сега, това се разигра пред страшно много хора. Беше минал 10 януари. С палежите в парламента, трошенето на прозорци, пеенето на революционни песни вътре от депутати на левицата и някои колеги журналисти. И някои днешни в парламента. Точно така. И наистина обстановката беше взривоопасна. В буквалния смисъл на думата, една искра да пламнеше и ставаше страшно. Кое можеше да я запали тази искра? И тогава министъра на вътрешните работи, той има ли роля за отказа? Не толкова. На самия съвет за национална сигурност, на който аз не присъствах естествено, главният секретар на вътрешното министерство, който си беше член на БСП, привърженик на БСП, поднесе един анализ, който отрезви участниците в съвет. Същността на този анализ беше, че наистина обстановката е почти безконтролна и искра може да пламне навсякъде. Последствията са наистина непредвидими. Ако не беше свикан този съвет от президента Стоянов, който той по неговите думи, виждайки папката малко с... по-сложни са нещата. Имена на министри отказва да я вземе и така решава да наруши Конституцията. Конституцията го задължава, ако приеме папката, веднага да я внесе в парламента. В парламента БСП имаше пълно мнозинство. И това означаваше БСП да си го гласува. Това правителство, там бяха министър-председател Николай Добрев и съответните министри.
И Петър Стоянов тогава трябваше да вземе едно решение. На никого не пожелавам да изпадне в такава ситуация. Или да наруши формално Конституцията, което той като юрист много трудно може да го реши, или да запази гражданския мир. И той трябваше да прецени кое от двете да направи. Той предпочете риска да го обвинят в нарушение на Конституцията, но да запази гражданския мир. Затова той погледна, никой не знаеше какво има вътре, и я върна. Папката, говоря. И след това... Не е видял втора празна папка. Не, нямаше такава. Това бе видяно от всичко. Може там би имаше, щеше да излезе там да там имаше каже. Десетки журналисти, камери, чудеси и всичко. Просто той върна папката. И Николай Добрев и Първанов изпаднаха в една ситуация, в която и те не знаеха как да реагират. Какво да направят те в този момент. И точно тогава, не знам дали го е мислил предварително или просто в момента реши, че това е единствения верен ход, следващата му стъпка беше след минути да обяви, че ще свика Съвета за национална сигурност. И на този съвет вече Първанов и Добрев се убедиха сами, че риска е прекалено голям и предпочетоха да станат нарицателно за отстъпление и така нататък, но в собствената им партия, където желязното ядро не прощава подобни действия, и взеха верното решение тогава и те. Но те бяха принудени. Това те не го решиха. Те не се пожертваха за запазване на тогава, мира. Петър Стоянов казва, няма победители, няма победени, за да защити честа на БСП-ли. Това е в последствие. Когато вече те се отказват, той тогава вече казва тия думи, да няма победители и победени. И то е за да им отдаде собственото си да уважение от една страна. Поразмислят ли? Но и да ги предпази от много жестоки разпри в тяхната партия. И толкова, нещата бавно отихват. Толкова години по-късно, 25 години по-късно, възможно ли е да се повтори сценарият? Сега трябва да кажем, че сме във валутен борд. Тогава как изглеждах икономически нещата? Икономически нещата? Да, припомнете. 3 долара пенсия, 10 долара заплата. Долара? Колко беше стигнал долара? Долара стигна накрая до 3000 лева. Впоследствие. Просто нещата бяха изтървани. Това беше истинска криза. Тежка, дълбока криза. А сега как ви изглежда, господин Ебришимов? Не съм оптимист. Защо? Не съм оптимист. Ами, прекалено много лутане. И имам чувството, че тези, които трябва да взимат важните решения, не могат да вземат решение от такъв мащаб, каквото взе тогава Стоянов, така да го кажа. Защо нямат капацитет ли, липса на опит ли? Защото ето тези, които пееха песни, както вие цитирахте, скачаха по площадите, липса на капацитет. Не са в парламента част от тези хора. Не, това беше хора. Такава натрупана енергия и то позитивна, каквато днеска я няма. Ами и това не беше не една от целите на занятието. Тази енергия постепенно с годините да бъде разпиляна, да бъде разпиляно дясното пространство, което тогава движеше нещата. А някой искал ли е да ни събори по пътя към Европейския съюз, към НАТО? Именно с тази ситуация. Естествено. И това има много лесно обяснение, но пак трябва да се чете и да се знае. Петър Стоянов по време на цялата предизборна кампания, в която имах честа също да участвам, имаше две основни цели във външнополитически план. Едната беше членство в НАТО, другата член в Евросъюза. Той знаеше това, което други може би предполагаха, но повечето, ей така си говореха, едното не означава задължително и другото. Истината е, че той знаеше, без членство на България в НАТО няма членство и в Европейския съюз. И това определи цялата негова политика. И да не забравяме друго.
Тогава десницата беше единна. Тогава десницата беше единна. А сега защо е толкова раздробена десницата? Ами, те пак се крият там някои от корените, но има и други по-важни неща в последствие. Има ли сценарии България в някой момент да кривне от този път Европейския съюз, които, НАТО? Има хора, ето в момента има криза НАТО-Русия. Ами, забележете как се развиват. Това, което преди малко с Мартин говорихте, историята с връзката с Гърция и този колектор там за втечнен газ, в който България има 25% участие. Има хора, които ги бавят умишлено тия неща. И тия хора с кого са свързани според вас? Е, то е ясно с кого. Не, с Русия. Ама хората дори не смеят да го кажат. Аз имам усещането, че в съвременните български политици има някакъв атавистичен страх пред Русия. Само като чуят за Русия, какво ще кажат в Кремъл, какво ще стане. Това е самоубийствена политика, това не са политици. Не сме ли го избрали отдавна, господин Ибришимов? Как реагираха България днешните избрала управници? Едно. България е избрала НАТО и Европейския съюз. А това, че има хора, които демонстративно и съзнателно работят срещу този наш национален избор, това е съвсем друга тема. Как реагира кабинета на кризата НАТО-Русия? Защото може беззъбо, да се случи беззъбо, военен конфликт. Беззъбо. Може Русия да нахлува в Украина. Вижте как реагира Румъния. Коренно различно. А какъв е президента на Румъния? Каква позиция заема той? И каква позиция заема българския президент? Разбирам. Това е идеята. Това ли е ключовото? Това е ключово, да. Това е ключово. А колкото до правителството, правителството можеше поне да излезе с една категорична декларация. Парламента можеше да излезе със своя декларация. И там се водеха дебати за НАТО-Русия. Нали чухте? Какъв? Батальон и така нататък. Ама какъв е този батальон смехотворен, за който говорим? Българската армия е на такова дирижер в момента, че ако трябва да се попълва този батальон, то трябва да дойде още един американски батальон, за да попълни българския. Сега, дали това е игра пред Русия на правителството? Пак да не ги дразним, да не ги нервираме нещо, да не им разваляме настроението, ако щете. Нещата трябва да се наричат с истинските имена. Едно от нещата, които примерно Петър Стоянов казваше тогава, трябва да сложим край на лицемерието в политиката. И даваше за пример политик като Тони Блеер, който промени британската политика тогава. Той си казваше нещата едно към едно. Така нареченият дипломатичен тон остана на по-заден план и нещата при него вървяха. Петър Стоянов искаше това дволичие, това лицемерничене в политиката да го няма. Сега в тази четворна коалиция има ли много лицемерие според вас? Да. Да, директно го казвам. Чухме и от Демократична България миналата седмица, че евентуално да се готвим за предсрочни избори. Те ли ще са първите, които ще си тръгнат от коалицията? Не, не раздробеното вярвам. Раздробеното дясно, за което говорихме по-рано. Не вярвам. Помня любопитно как ще се развият нещата в ляво. Защото Корнелия... А как изглеждат нещата в ляво? Корнелия Нинова беше преизбрана, остана лидер. Корнелия Нинова се държи великолепно като вице-премьер и като министър, но зад гърба и пластовете се движат. И там как ще се развият нещата е по-непредсказуемо. Вие имате памет, когато БСП участвала във властта, как излиза от властта? Не както излезе президента Стоянов на времето. Президента Стоянов излезе с гордо вдигната глава, посрещнат с рок музика, огромна тълпа отвънка и се чудеха дори чужди представители и дипломати. Какво става? Той излиза от властта, го посрещат се едно, че влиза.
Докато БСП колкото пъти е излизала от властта, е оставила една полуразрушена държава. А партията? Електората? А вътре те няма да престанат да се боричкат едни други. За чия сметка? За сметка на граждани, всички нас. Но за да БСП, се справят ли новите с инфлацията? За БСП нещата са по-дълбоки. На времето големия Стефан Продев, да, ляв публицист, изключителен вестникар, той каза една гениална приказка на конгрес на БСП за червените бабички и червените мобифони. Червените бабички сега са свити въгъл, обаче червените мобифони действат много, много здраво и в голяма степен в енергетиката, за да вържат темата Смъртин, това, което говорихте. Това може ли да накара хората да излязат да протестират? В момента не вярвам. Хората са уморени и оплашени. Защото казахте, направихте паралел с 97-ма. Да. Но сега няма тази енергия. Ама сметките растат. Е, не като тогава. Сметките са нещо, което гладът изкарва хората на улицата. Това ви питам. Накратко казано, гладът може да изкара хората на улицата. Има продукти, които са поскъпнали, услуги с до 50%. Това малко ли е? Ами явно е малко. Явно е малко. Значи, българинът обича да бъде... Българинът мрази да му въркат в джоба. Обаче българинът обича и друго. Ама казвате, и той няма да тарикатее и да се облагодетелства за сметка на другите. Като забравя, че през същото време някой вече му е подложил и на него динената кора. Има ли много подложени динени кори? Нали? Учваме от управляващата много, много коалиция. За всичко били виновни ГЕРБ. Сега вие какво мислите? Какво за всичко кори, са виновни ГЕРБ? Важното е да има един, който да бъде ГЕРБ посочен за виновен. Никога не съм бил привърженик на ГЕРБ и така нататък, но за мен е пълна щуротия да се отричат неща, които някой друг е направил и които са добри. Но ние българите винаги си патим от това, че за собствените си неуспехи трябва да намерим виновник, че трябва да започнем от начало, да се отрече всичко направено от предишните ни опоненти. И това са резултатите, които виждаме. На финала на нашия разговор, това, че нямаш опит, прави ли те лош политик? Визирам новите от Продължаваме промяната. Нали се казва, трябва да ми се даде 100 дни толеранс. Днес кабинета навършва 53-54 дена. По принцип е добре да има един период, в който да можем да видим какво се случва и какви са реалните намерения. Не обявените, а реалните намерения. Какво се цели в крайна сметка. Допускате, че има разлика между реалните и обявените такива. Да, разбира се. Това е доказано от практиката, исторически доказано. Но мен сега ме плаши друго. Това, което ви казах вече. Голям хаос е. Голям хаос е в управлението. Не мога да видя взаимовръзките, които водят до успех. Намеренията са прекрасни. Като през розови очила ли, господин Ибришимов? През харварски. Но затова пак стигаме до този извод, плаща българския народ, който пък, казвате, няма да излезе на улицата. Докато съвсем не му се бръкне в джоба. Докато съвсем не му се бръкне в джоба, няма да излезе. Защото няма енергията, няма мотивацията. Ама защото са излъгани хората, не мислите ли, че това е проблема? Те са толкова лъгани, че повече не може. Тогава, 96-та и 7-та година, това, което се случи след първоначалния порив 90-91, беше сриване на мечти. Хората се видяха не само лишени от средства, те се видяха лишени от мечтите си. И това ги изкара, това е мотивация. Човек, който има мечти, иска да ги постигне. Една прогноза ваша, до кога ще издържи тази коалиция? Не мога да дам прогноза.
Има варианти. Има различни варианти. До местните избори по-рано лакомс ли ще бъдат за властта местните избори? Ако издържат до местните избори, ще издържат може би до край. Пълен мандат. Това мога да кажа, да. Защото местните избори, ние помним какво се случи с НДСВ, може да се повтори сценария. Нали? С вас местните... правим паралели с историята, с поуките днес. Местните избори са изключително важни не за друго, а защото там е силата на ГЕРБ. ГЕРБ вече показа зъби като опозиция. И то показа зъби така, че да не могат да бъдат обвинени от правна гледна точка, че тук искате да се нарушава закон, че тук искате да направите нещо, което пак не е наред. И така. И тук вече ГЕРБ си пази именно позициите по места. Ако ти искат да оцелеят пълен мандат, те трябва да спечелят местни избори. И то да ги спечелят много здраво. Без структури можеш ли да спечелиш местни избори? И за какъв период от време се правят структури? То, нали, това е работа. Основния проблем, дълга може би, на демократична България. Структури демократична България има. Обаче продължаваме промяната, няма. Е, аз за тях говоря, за продължаваме да, промяната. Да, те нямат структури, а това е къртовска работа. Къртовска работа. И тия структури или могат след това много да ти помогнат, или могат да те сринат. И това пак сме го виждали в да. Българската история. Точно защо? Така е. Продължаваме да вярваме, като че ли на месии, на нови, които ще дойдат и ще ни оправят. Това, което казвате, започва всичко от мен, това преди мен го зачеркваме. Еми, то трябва да се чете малко и народопсихология и такива неща. Много страшно е това, което ще кажа, но моето усещане е, че нашите политици са напомпени със самочувствие, но малко четат, малко са така, чели. Запазете си мисълта. Прекъсваме за едни реклами и продължаваме разговора. Виждаме се само след секунди.